Кандидати за народни представители уважиха днес местните народни избранници. Първи в залата на Общински съвет дойде водачът на листата на БСП Красимир Янков, който подробно разгледа дневния ред и докладите. Малко по-късно в залата влязоха първият и вторият в листата на ГЕРБ Пламен Манушев и Живко Мартинов, придружавани от Красимир Николов. Скучното начало на заседанието не задържа за дълго интереса на кандидатите за депутати. Те не успяха да видят как се изявяват техните колеги от листите за 44-то Народно събрание, все още общински съветници в Общински съвет Добрич. Преди да излезе, Красимир Янков се поздрави с колегите си от 43-то Народно събрание Пламен Манушев и Живко Мартинов. Тримата размениха по няколко думи с усмивка на уста и не след дълго напуснаха пленарната зала на местния парламент. Изброихме поне 8 кандидати, готови да се явят на по-високо ниво в политиката. От групата на БСП 4-ма – Даниел Петков, Майя Димитрова, Светлин Колев, Боян Саркизов. От Обединени патриоти – Йордан Йорданов и Атанас Атанасов. От АБВ Движение 21 Милко Пенчев, от Реформаторски блок Невелин Радичков, третата в листата на ГЕРБ Даниела Димитрова и от ДПС Нежля Амди Ганева. Макар и на път към Народното събрание, те не си позволиха да пренебрегнат местните задачи.